Казвам се Антония Маркова, на 25 години съм и съм от град Пловдив. В момента съм солист на представителния ансамбъл на въоръжените сили и имам възможността да се изявявам на концерти отново с музика. Въобще не се притеснена. Внимавай само да не събориш кавалера. Той да не ти е гаджет. Не. А какъв ти е? Първо ми беше колега, после ми стана най-добър приятел, защото до момента каквото съм имала нужда да ми помогне, никога не ми е отказвал. И смятам, че има място да е сред моите приятели. Не. Отказвам ми, между другото, това, за което ти ме питаш и подсъзнателно си мислиш, това ми го отказва. То ли така? Аз за какво ми ще си мисля? Не знам. Аз си мисля да речем да ти донесе вода, да ти купи... Няма как да ми откаже просто за такива. Нали, кавалер? כשאימא בהנה יפה וצעירה מוסבה על גבעה בנהלל בעיר אלפו החביבים עצימי אברהם וטלטלים אלפו סיבה כמו מאומה לא קרה אותה וגם אותה הכפורה חורשת האקליפטוס הגשר לסירה על חמרים חורשת האקליפטוס הגשר לסירה Това се върна, Аз се обърнах. Харесахте, защото аз обичам силови певици с мощни гласове, с атака. Мога да кажа, че не си се справила до там с орнаментиката на тази песен, но аз усетих душата ти, сърцето ти, а аз искам да си събера отбор от хора с големи сърца. Ти го имаш, благодаря ти. Ела в моя отбор. Благодаря. Мога да ти кажа защо не се обърнах. Защото тя изпя почти съвършено, но за мен не беше нищо ново. Вярвам, че ще усета моите хора, които ще бъдат в моят отбор със сърцето си. Аз само искам да кажа едно, че ако знаех как изглеждате, ще да се обърна. Айде сега. Ама това е гласът на България. Не мис България. Не, много хубаво изпяхте песента, чудесно я изпяхте. Убийствено изпя Иштар. Ако харесваш по-фолк, идвай при мен. Знаеш, че по-фолка в момента на какво ниво се намира. Аз мога да направя звезда. Не, каква реклама? Сега... Браво, браво! Аз ще бъда... Кажи. Ще бъда наистина откровена на 100% във всичко, което мисля. Изкушавам се да бъда и в един и в други отбор. Но музиката, която съм пяла до момента, това е поп-музиката, рок-музиката, естрадата и... Айде! Ще избера Мариана. Чукни пет! Айде! Благодаря. Айде ти, че откриваш. В отбора на Мариана ще мога много добре да се развивам, защото тя е също като мен силова певица.
И ще мога да науча много неща от нея. Много съм щастлива.